Иван Данчев. Стига толкова. Интермедиат, бе. Адванс, бе. Не, бе, интермедиат. Лост. 220 и е заредена 8 пент штанга. Ролъра. Така. 10 секунди да ти пускам ли? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ти си. Айде, Ванка! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Добре, 15. Сега имаш 21. Тръстър. Едно. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Едно. Добре, 21. Сега имаш 12 набирки. Айде, Ванка, пачка. Окей. Давай, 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 давай. Ай! Чакай. Едно. 2, 3, 4, 5. Давай по единици, момче. Давай, давай, работи просто по единици. Вече на деветките почваме да викаме. 7. Няма смисъл от двойки, брат, просто правиш негативно. Да, верно, по-връхне Единици. 8. Давай, давай, пащай. 9. 10. 10, 10. Едно. 2. Сега имаш 15 тръстъра. Айде! 15 тръстъра. Едно. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Добре. Разтръски. Имаш време. Ай, хваща. Давай само две. Не са само два, 5 са. Млъкни. 5, 15. 1, Не, 10. 2, 3, 4, 5. Добре, 15. Ай сега 9, 9. Две минути имаш. Аре, 2 девятки са. This
3, Браво, бе! Браво, дай! Четири. Давай! Браво! 6, браво, Ванка. Давай, 3! Давай, единица. 7, Давай, хващай. 8, Още едно, брат. ай последно. 9. Добре, Ай, дай! сега имаш само 9 Ти се тръства. наведнъж. Дай, сега може. Ай, Ни Ти разтръсквай. После ще чуем. Давай. не ги махай, после ще ги махай. После ще ги махнеш. Давай, Ванка, ти тук можеш. Ай, Знам, че... Последен напад. Последен. една Една минута. минута оста. Последно. Давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Дръж. 7, 8, Още едно. 9, Браво, бе! Сега коя време да 5 и 20. Ча ще ги махна. Добре. Дай му колана. Марински, дай му колана. Питам. Моя. Антония, В не му викай оттам, бе, човек. Ела, ако искаш нещо да кажеш. Има извън да хвате, бе! Имаш почти 2 минути. Малко по-малко. Имаш по-малко от 2 минути почивка и след това почваш. Минута и половина. Тройка на Коста. Кой бе? О, Боже. И какво дава Фил, как да се случат нещата? Да му занеса. Една минута имаш. Брат, за една минута, в която ще е навънка, ще не си. Чакай да го прибивай на камера. Андон е много си смотан. Говориме на Андон. Андон 30 секунди. Аре, one shot. Много ясно, че е ланшот. 15. И почва да ти се броят едни 4 минути. Пет, 4, 3, 2, 1. Ай, ти си. Аре. Тук му дай жега. 30 секунди минаха. Аз чушка ме леко чамче. Нещо съм забрал. Айде. Яко. Да бе, то не е, ама то е след комплекс. Айде. Добре, едно. Браво. Свали. Добре, айде. Бутай. Бутай! Добре. Дай на 80. Почини. Ще ти кажа когато станат 10. Искаш ли? Даже 10-30.
Сега си на 9:30. Добре, на 10 ще ми кажеш. Да. Първото как се смята, бе? Кап плюс Кап плюс, бройките, да. които не съм набрал. нали? Които си направил. Мисля, че които си направил. 10, казвате? 5 секунди. 10. Да. После имам още 2 минути. Да. Айде, ти си в десятката. Аре, това е гадно. Правиш ги, брат. Правиш ги, правил си ги. Давай. Айде. Бутай, бутай. Бутай. Изи. Айде пак. Изи. Добре. Бутай, бутай. Бутай. Айде Браво. последното. Айде още едно. Още едно. Айде. Яко. Така. Бутай. Добре, бе. Браво. Топ. Искаш ли още? Добре. колко време? Имаш минута и 15. Не, глупост. 3 минути и 15. Ема, до края на времето за пустър има... Да, до края на времето имаш. Имаш една минута. Добре. Андон стои на вратата и не сме да излезе. Минут. Имаш 2 минути и 40. На 14 трябва беше. Да. 2 минути малка почивка. Почва сега. Май. Имаш, сега си в почивката, имаш минута и 20. Той с мъже, той с жилетка. Той не знае какво прави. Да натегнем малко повече, дава много. Да. Това го смятах са 96. Имаш точно една минута. 96 минути. Аре, като го нагласи, само кажи, за да дълго снимам. Като стане там 30 секунди. Добре. Да. Даже Бърпитата окей ли са ти там? Не, ама никъде няма да се го. Добре. Разбирам се. Аре, вече мога почваш да нагласиш. Добре. Чакай, бе. Select workout, Reroll. reroll. Готов си. Аре, 15 секунди. даже 20 минути. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ти си. Добре. Това е.
Това е 1,45, 0,50. Давай, давай! Малко остана. Браво! Айде! Айде, айде, айде! Едно. Ти брат. Две. Три. Четири. Девет. Nice. Nice. Много е. Nice. Насърват. Nice. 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 20, още 10. 21. Айде, айде! 22. 23. 24. 25. Айде, айде, айде! Давай! 26. 27. 28. 29. 30. Браво. Браво, бе! 18 и 10. 4 и 10. В смисъл да. Да. 4. Остават ти минута и 50 секунди. Те остави ли си? Те ще се саднат на първа част. То всеки се садва там. После нямах мочо за щангите. А? Нямах мочо. Няма, брат. После за щангите. Той хвата заминава. Аз на тръстилите нямах проблема, тия набирания много мъчат. Ама съм